Един от елементите, които най-често ще ви се налага да използвате, е текстът. Използването на текст в видеопродукциите има множество приложения. От начални надписи, през използването им за пояснения към видеокадрите, до финални. DaVinci Resolve позволява добавянето на широка гама от заглавия и текстове, като оформление и анимиране. В този урок ще научим някои от видовете, как да ги вмъкнем в нашите проекти и кога да ги използваме. Вмъкването на текстове и заглавия става от панела Effects. От менюто вляво се избира Titles. Тук ще намерите различни видове текстови елементи, с които DaVinci Resolve разполага. Ще започнем с най-простия текстов елемент. Този с надпис Текст. Завлачане на мишката го поставяме на времевата линия. Ако елемент е поставен в пътеката над видеоклип, то видеоклипа ще се вижда, тъй като обектът е прозрачен фон. В панела Инспектор в секция Видео се променят различните настройки за текста. Там се намира и полето за въвеждане на текст. От него се намират различните настройки за текста, като шрифт, цвят и размер. Тук идва моментът да разгледаме и първият тип текстове, а именно подложките с имена. С тях се изписват имена и позиции на хора в кадъра. Това често се използва при интервюта, където името на интервюираният се изписва в долната част на кадъра. Ето как се вмъква такъв текстов елемент върху видеото. За целта ще използваме вариантите на Lower Third. С влачене на мишката един от тези елементи се поставя над видеото. Насочваме нашето внимание към секцията за настройки. В този случай имаме текстов елемент с две различни текстови полета – за име и за пояснение. В първото поле се въвежда името, тъй като то трябва да бъде с по-големи букви. Под него се намират различни настройки за текста, като шрифт, цвят и размер. От Position по-долу се променя позицията на текста на екрана. По-долу се намира полето за въвеждане на пояснителния текст. Под това поле са неговите характеристики и се намират полето за писане на пояснителния текст и неговите настройки. Вторият тип текстове е този на начални надписи. Началото на видеото е важен момент, за да привлече зрителя към неговото съдържание. Ето защо е необходимо да се отдели специално внимание на текста с заглавието на видеопродукцията. Елементите, които са подходящи за начални надписи, се намират в групата Fusion Titles. Те са доста разнообразни като оформление, така че има достатъчно варианти за избор. Избира се желаният и извлачене на мишката се поставя върху времевата линия. Поставянето може да бъде на пътека над видеоклипа, ако искаме още от началото да се появява видеозапис. В секцията с характеристики в текстовото поле се въвежда заглавието. Задава се размер на текста чрез полето Size, за да се събере в кадър. Текстът може да се анимира, за да стане по-въздействащ. Примерно, да се появи от нищото и да се увеличи до избраният размер. Ето как става това. Избира се кадърът, в който текстът трябва да е с финалния си размер. Щаква се върху белия ромб срещу полето Size, така се създава ключов кадър, а индикацията за това е, че ромбът се осветява в червено. Преместваме се на първия кадър и в полето с размер виждаме стойност 0. Автоматично ромбът отново става червен, а надписът изчезва от екрана. Възпроизвеждаме видеото, за да видим получения резултат. Третият тип текстове, който най-често се използва, е този за създаването на финални надписи. Всички филми и сериали ги използват за изписването на екипа, който е работил по съответната продукция. Ето как се прави това. В DaVinci Resolve това вмъкване на финални надписи става с ползването на елемента Scroll. С влачене на мишката той се вмъква в края на видеото на времевата линия. В текстовото поле на секцията за настройките се въвеждат финалните надписи. Те винаги започват с името на самата продукция, следвано от имената на актьорите. След тях се записва основният екип, който включва режисьора, сценариста, продуцента и оператора. След тях е технически екип, в който влизат монтажист, композитор, звукорежисьор, художник на продукцията, костюми и грим. Следва постпродукцията, в която фигурират имената на хората, работили по ефектите, цветовите корекции и звука. Накрая се завършва с благодарности към партньори и спонсори. И разбира се, не се забравя да се добави финал – годината на производството на продукцията. Този списък от имена е препоръчителен като структура. Вие може да решите всички да ги обедините под едно общо име с надпис «Над продукцията работих». Под полето с текста за изброяване
се намират настройките за неговото управление. Тук може да промените подравняването на текста и цвета, позицията му прямо кадъра. Скоростта на движение зависи от дължината на елемента. Ако го удължите, текстът ще се движи по-бавно. А ако го намалите, ще е по-бърз. Това бяха някои от основните начини за поставяне на текстове и заглавия в DaVinci Resolve. Програмата идва с широк набор от шаблони за текстове и затова ви съветваме да ги разгледате внимателно и да експериментирате с тях. Благодарим ви за вниманието. Надяваме се, че този урок ви е бил полезен.